Миналата седмица си писах с една приятелка. Всичко си вървеше нормално, докато тя не изпрати това съобщение. И аз веднага бях готов да отговоря. Обаче се замислих, че аз съм този, който вече втори ден лежи от тях, защото уж е болен. И тогава ми хрумна. Ще направя следващата седмица не чак толкова скучна. Въпреки, че е зима. Записваш ли? Да, записвам. Добре, сега. Добре. Интересен факт. Първо ми е паднал гласа и второ, за никога сега не съм си купил нищо от там. Айде, почна се. Вземе... Да, снимам. Добре, ще вземем общо с Чурус. Айде, ще радио. Спонсорирано от канала на Иван. Абе, лати, защото опашките е тук. Айде, като проведем. Дайте му! Виж как забавлявам тълпата. Само една жена се включи от всички. Значи е достатъчно луда глава като мен. Лято! Аз съм в моите мечтани приказки, копане. Много твърдо, бе. Както казах, зима е и е супер студено, затова отиваме в Старо Макселе, бата ние, не ме гледай да като снимам, защото... Хора! Може да се вземе да нормално. Я виж, така е скритме. Най-сладки е. Сега пак сме се запътили към народа, само че този път не защото ще ходим на... Чай, че ми се пусна към песен, Марчичко. Значи пак сме запътили към народа, не защото отиваме на Коледния базар, защото отиваме на стендъп комеди. Ще бъде много диво. Най-тъпото е, че ми казаха, че не може да се снима. И сигурно почти нищо от това, което се случило тук, няма да видите. Понеже имаме малък бюджет, с Нико си купихме една обща кола. Окей, това свърши. Беше супер забавно. Извинявам се, че не ми е било забавно. Беше супер забавно. Уникално е, много тъжак си направиш един от комедиантите с мен. Особено поради причината, че съм грък, защото казваш, че съм много мързелив и вика как си дал... Какво кажеш? Как не те мързеше да дойдеш до тука? Вие гърците по принцип сте много мързеливи. Окей, сега отиваме към изложба на една приятелка и ще се видим там. Поета ти, че бе, защото йоса така, че са малко ще изходят. Това те едва говоря. И трябва да им кажем здрасти. И така. Да. Ай, че узвлек пестата. Ама аз нямам видео. Ааа, майко! То се дресло с тол. Исках си истина. Знаеш ли? Не, бе. Сега отиваме деца на боулинг. Дай назад. Това е първият път на Дейвидсън, той сега да игра в боулинг. Дори не знам къде се хваща топка. Така ли? Да, да, така. Не можах да оцеля нито веднъж, това е адски странно. До сега в труто никой не отбелязвам след Давид, който игра за първи път. Играта още не е свършила, но както гледам как се очертава, май аз спечелих. Еми, първа игра е спечелена от мен. Втора игра. В момента ние ме бой с 3 точки и се опитваме да запазим първото място. Сега са решаващите точки, дали Девица ще успее или ние ще му вземем второто място под носа. Ще разберем сега. И Девица е втори! Време е да сходим. Да, това беше много странно. Ей, Миклаус! Кажи у... Чуем се, брат. Имам 10 лева на цяло. Клика, брат. Всичко е на по стотинки. Той снима! Снимаме клипи! Е, Йоца, какво става, бе? Най-красивия съм. Ай, го и Ники, бе. Ай, го и Ники, бе. Идва, бе.
Най-дивия. Бате, не мога. Случи също много интересно. Реших да направя предно салто от там. Направих го, обаче също време Нико скочи и се удари в мен. И само съм изкривен. Даже прима. Бате, ще го убия. Казаха ми, че има шанс носа да ми е щупен, значи, но има. Само видите? И да, наболява. Споко, до една седмица ще се оправя. Дай коза е! Давай си по Интересното е, че ходихме до Икеа, аз забравих да снимам, защото бях много гладен и фотоапарата не беше в мен, защото си го бях забравил в училище. Здравей, Ивански! Добре, дошли в новия канал на Иван Цицубава. Най-лудия, най-дивия! Там и съвсем забравих, но сега съм в Макдоналдс с Никос и кажа завърши всичко. Обявяваме темата на 11-ти пореден обиден фотомаркон The Inspiration. Тя е червено. Успех! Пожелаваме ви да намерите много вдъхновение и ще се видим след 2 часа. Опа, виждаме червен трамвай! Шит, това се включи. Да, да, бързо горе. Всъщност, това, което исках да кажа, че в момента сме в ЦУМ, за да снимаме някакви интересни неща. Това ще пребия много зверски. Това е добро всъщност. Кефи, бе. Той. Верно ли е пропуснал кадър това? Не! Виж, има кенче, няма кенче. Обаче виж, тук се вижда колко колата, брат, как излиза назад. Тече ми цивката, приятели. Ази или чакам? Това е, да. Ало, Дима, можеш ли да се качиш догоре за малко? Да. Мерси, трябваше за една секунда. Дима, можеш ли да ни снимаш, защото реши куче готин кадър? Чали, как ме снимал? Приключения за фойерверки, деца. В момента отиваме за фойерверки и нямаме представа къде е този магазин, който Никос Твърдич е открил. Се лутаме в студентски град до блок 55. Истината е, че той също не знае защо купуваме тези фойерверки. Но аз също ги купувам, за да може вечерта да му благодаря, че цялата седмица беше с мен, за да може да направим всички тези готини неща. И да се прекараме прекрасно с едни готини фойерверки. Ето го! Така, взехме 2 с 15 изстрела. Яко! Не, яко, защото паричките край. Чайса, стой! Тези две неща ги купих, за да ти благодаря, че цяла седмица беше с мен и ми помогна да направим този клип. Да, и благодаря ти, Иван, и на мен ми беше приятно цялата седмица с теб. Вдъхновяваш ми, един куп идеи ми хрумват и все повече и повече хора идват, в смисъл, имат интерес към нещата, които правя или идеите, които споделям. Благодаря ти. Сега ще викнат полицията. В крайна сметка от нас зависи как ще си прекараме седмицата. И най-вече целия ни живот. Ей, това е тисто! А, пак имаше дърмерия, бяка.